Днешната ни среща, уважаеми зрители, продължаваме с поглед към утрешния 18 юли, когато през 2012 година, т.е. само преди 9 години, се случи едно много трагично събитие у нас. И трагично, и голямо изпитание за държавата ни. Атентата на Бургаското летище или атентата на летище Сарафово. Спомнете си взривен автобус с израелски туристи, 5 жертви от тези израелски туристи, загина и шофьора, български гражданин, разбира се. Седмата жертва беше самия атентатор Камикадзе. Както казах, изключително и трагично, и тежко събитие за държавата, тъй като такова нещо, може би от атентата на гара Буново, у нас не се беше случвало. Затова избрах да си говорим днес и съм поканил един от очевидците на тези събития, тогавашният вътрешен министър, господин Цветан Цветанов. Здравейте и добре дошъл. Здравейте. Тежко е със сигурност да се връщате към това време. Как разбрахте, атентата се случва на 18 юли, малко след 5 след обяд. Къде бяхте по това време? Аз 1-2 часа преди това се прибрах от работно посещение от Германия и дори тогава имахме една съвместна пресконференция с колеги по един проект в Министерски съвет. И по време на пресконференцията, някъде около 17:30-17:35, ми съобщиха за терористичния атак, който е направен на летище Сарафово. И тогава в рамките на половин час се организирахме и бяхме на летище София, излетяхме с самолет и кацнахме заедно с главния секретар тогава Калин Георгиев, с директорът на главна дирекция борба с организираната престъпност, с председателя на ДАНС и кацнахме в Сарафово. И започнахме съответните действия, които са по координация и информационен обмен, който трябваше да се направи веднага на момента, ако имахме някакви находки от така неотложните разследващи действия, които бяха предприети на място от колегите в този момент. Какво знаехте в тези първи минути? Ами много бързата реакция на следствените екипи и отцепването на района даде възможност в първите час и половина-два да установим фалшивата шофьорска книжка от Мичиган, което ни даде възможност веднага да направим насрещна проверка чрез офицера за връзка на ФБР, който беше и той също на място вече. Получихме обратна информация, че тази шофьорска книжка е фалшива. Имаше перука, която също ни даде основание, че това може би е на атентатора, който е имал някаква дегизировка допълнително. И бързото преглеждане на камерите преди и по време на терористичния атак дадоха възможност веднага да се локализира лицето, което действително беше с дълга коса, с очила. И в последствие започнахме действията, като от страна на Израел веднага имаше един екип, който пристигна часове след като беше извършен терористичен атак. Те имат една много добра стройна организация на работа при подобни неща. И това, което пък ние направихме от българска страна, имаше изключително добра координация между всички власти към тогавашния момент. Това даде възможност да са по-малко жертвите, защото пък медицинските екипи работеха изключително адекватно, беше осигурен необходимият коридор, имаше и хора, които бяха транспортирани в София, но всичко беше на едно изключително високо ниво и аз съм убеден, че това допринесе жертвите да бъдат по-малко. И това, което направихме в рамките на тези 24 часа, да може да бъдат извършени необходимите процесуално-следствени действия, за да може веднага след това да се изчисти мястото и да не застрашиме пък туристическият сезон, защото знаете, че след като беше извършен терористичният атак, бяха пренасочени всички полети към Бургас да кацат във Варна. Това създаде действително допълнително напрежение и чисто от логистична гледна точка и всичко, което беше свързано с туристическия сезон, който беше в активния си сезон към тогавашния момент. И разбира се, за мен е много по-важно последващите действия, които бяха извършени от всичките компетентни органи. И тук искам специално да благодаря както на службите и на всички структури на Министерство на вътрешни работи, на специалните служби, добрата координация, която направихме с всички специални служби в цяла Европа, Съединените щати, Израел. И разбира се, на последващ етап вече много активната роля, която получихме като подкрепа
при идентифицирането вече на лицата с техните имена, произход. И тогава от канадска и от австралийска страна получихме сериозна подкрепа, защото оттам вече започнаха и съответните разплитания за съпричастността към Хизбола. И това мисля, че беше действително много по обем работа. И тук искам да благодаря и на гражданското общество, защото без подкрепата при разпространяването на снимките и това, което вече имахме като информация, защото с тези фалшиви шофьорски книжки на територията на страната, те се регистрираха и взимаха рентакар автомобили. Автомобили под наем, което даде възможност всички тези хотели, всички тези автокъщи, които даваха и предоставяха такава услуга, имаше изключително адекватно поведение и без тази подкрепа на гражданското общество в този момент, надали щяхме да стигнем до всички тези допълнителни доказателства, които бяха събрани. С разузнаването искам да си поговоря, но преди това е един кратък въпрос. Кацайки в Бургас, колко часа заседавахте? Всъщност, без съна нощ ли изкарахте? Ами, в общи линии бяхме общо около 48 часа, без въобще да лягаме като цяло. Каквото имахме като възможност за час-два там на място в летищния комплекс, но динамиката беше толкова голяма и реакциите, които трябваше да се взимат, бяха толкова бързи, че всъщност не ти даваше покой и ти няма как да се отпуснеш. Единственото, което е, наблягахме повече на кафетата, за да може действително да бъдем в кондиция и този информационен обмен, който имахме и с Европол, с американските ни колеги. Тук искам специално да благодаря на тогавашният съветник по тероризма, който беше на президента Обама, който още в нощта, в 12 часа през нощта, това беше 4 часа, 5 след атентата, проведох един телефонен разговор с него, получихме пълна логистика, пълна подкрепа. И разбира се, от Европол, Роб Лайнрайт, тогавашният директор на Европол, беше изцяло в комуникация с всичко това, което се случва. Защото това показа как координацията между службите и предаването на значима оперативна информация даваше възможност действително разследването да върви много бързо в темповете, с които ние си бяхме поставили за цел. Защото когато установихме фалшивата шофьорска книжка, ние трябваше... На атентатора. Но след това намерихме и другите две шофьорски книжки, които бяха изхвърлени на цар Калоян, пътувайки по посока Русе, за да излязат от територията на страната. Това са тези двамата ливанци, двамата... които в последствие се установява, че са... Те са с ливански происход, но те бяха с канадски и с австралийски паспорти. Които са помагали всъщност с организаторите. И това, което ние успяхме да установим и чрез турските ни партньори, и чрез европейските ни партньори, пристигането в България и влизането като туристи през ГКПП Дунав мост. Тук искам също така да отчета и това, което направи един таксиметров шофьор, защото оттам ние всъщност се добихме с бордната карта на единия от лицата, който беше преминал и установихме цялото му пътуване от Ливан, Турция, Румъния и също така път на другото лице Полша и през територията на Европейския съюз, преминаването с истинските паспорти и документи за самоличност, които са австралийски и канадски граждани. Сами разбирате, че това, ако нямаш изпреварваща предварителна информация, няма как да подлагаш на съмнение всеки един, който влиза. Има си анализ на риска, който се прави от съответните гранични власти, но в този случай нямаше абсолютно никакви нито дактилоскопни отпечатъци, които да водят към тази посока, че тези лица са съпричастни към терористичните актове или към извършването на такива. И това смятам, че показа една обединяваща функция на всички структури на сигурността в целия свят, които работихме много адекватно. И тук искам също така Джон Бренън, който беше съветникът по тероризма на президента Обама, след това стане директор на ЦРУ. Това е човекът, който всъщност даде много силния така мотивиращ ефект на всички служби, защото той направи едно посещение и в Европа, беше и в България, също така направи едно посещение и в Израел и успяхме действително в кратките срокове да се работи много активно. И все пак няма ли някакъв пропуск на нашите служби, имайки предвид, че
Януари 2012 година се открива взривно устройство в автобус, който превозва израелски туристи към наш зимен курорт. Слава Богу, няма атентат, но това все пак е някаква червена лампичка. Нашите служби, вие хубаво казвате, че има оценка на риска, няма как канадски граждани да бъде заподозран, че е потенциален атентатор, но все пак някак си не е ли приспано вниманието? Още повече, че пък 2 години по-рано има сигнали от страна и на израелската държава, на палестинската автономия, че България е удобен терен за започване на нови мирни преговори. Тоест, концентрираме твърде много внимание. Много са възможностите, които могат да бъдат интерпретирани от дистанция на времето, но мога да кажа, че към тогавашния момент ние нямахме абсолютно никакви оперативни данни, които да са подадени и да са постъпили от съответните наши партньорски служби. А това, което мога да кажа, че с терористичният акт, който стана на Сарафово, и съвпадна с едно разследване, което от април месец някъде беше започнало в Кипър. В Кипър беше задържано лице, което беше с ливански произход, което на летището в Кипър регистрираше всички полети, кога пристигат, как се качват туристите. Това, което всъщност камикадзето, което беше на терористичния атак. В Бургас. При записите и архивните кадри няколко дни преди това, това лице е било на летището, наблюдавало е точно как пристигат израелските туристи, как се качват в автобуса, защото начинът му на поведение и на самия терористичен акт, който ние възстановихме от камерите, се вижда как той първо отива да види къде са автобусите, след това се връща, след това вече има един поток от групите, които отиват към трите автобуса и той последен всъщност, или от последната групичка от цялата тази група, отива към автобуса и няколко секунди след това става вече взривът, който вече всички ние знаем какво се случи. Добре, обаче точно тук идва големия въпрос. При предположение, че това лице е циркулирало няколко дни преди атентата, никой на летището не обръща внимание какво се случва. Защото той е натрапчиво. Значи той влиза, както вие сам казахте, ами, това е, гледа примерно, в рамките на графика на полетите. Например, на няколко дни е направил 1-2 посещения на летищния комплекс, но в края на краищата знаете, че в такъв голям интензивен поток, особено тогава в летните месеци, много си туроператорите, които взимат съответните туристи. Да, действително, сега можем да отчетем, че е могло да се направи от анализ на риска, повтаряемост на едни и същи лица, които идват няколко пъти на летището. И то това може да бъде по новите технологии, които има вече като възможност да се идентифицира, да се направи насрещно засичане. И действително би могло да се направят и някакви подобни предпоставки. Аз тук мога да кажа, че в момента вече се въвеждат нови мерки по много от летищата или критичната инфраструктура на много места, където вече всъщност с съответните камери, с съответния софтуер, те могат да разпознават и заложени лица, които вече полицейско разпознаване могат да бъдат установени, ако има заложени в база данните подобни лица или пък на анализ на риска по такава повторяемост, когато има. Тук обаче, според мен, искам само да се върна за това, което направихме с Европол, и тук специално искам да благодаря на Европол, защото тя беше много активна в това как всички държави трябва да разглеждаме терористичния акт в Сарафово като нещо, което може да се случи във всяка една държава от Европейския съюз. И си спомням, когато всъщност трябваха повече и повече доказателства, защото знаем, че Франция винаги е много по-внимателна в тази посока. Знаем, че Ливан е била в общи линии в тяхното тяхната сфера на влияние. Германия също бяха много внимателни във всяка една такава позиция, но Европол финансираха следственият експеримент, който направихме тук в България с един автобус и подобно взривяване, за да може все пак да се установят и допълнителни обстоятелства и факти, които са се случили. И това, което беше изключително важно с шофьорската книжка от Мичиган, успяхме през експертизата и възможностите, които има Европол, да установим произхода и производството на принтера, на принтерното устройство, което беше установено в последствие от производителя, кой е
търговеца, който купува това устройство. И кой? И се оказа, че това е човек, който е свързан с Ливан и знаехме къде всъщност отишло това принтерно устройство. Отишло в един университет в Ливан и всъщност пък тези съпричастни към терористичния акт бяха студенти в Ливан, в Техническия университет и това всъщност е било, може би, началният етап на тяхното вербоване към тази съпричастност към Хизбула. Но също така родствените връзки на тези лица от адекватната и бърза реакция от службите от Австралия и от Канада даде възможност, че те са били в полезрението за финансови злоупотреби някои от тях, но с финансови потоци са подпомагали дейността на Хизбула в някакъв етап от годините, в които те са имали тази възможност. Точно за тезата Хизбула, която всъщност се оказа, че това е организацията, която стори за атентата. Искам да поговорим след малко. При това обаче за кратко ще прекъснем един видеоматериал за признанието, което вие получавате за работата във връзка с разкритието около атентата. Цветан Цветанов изиграва огромна роля в разследването на атентата срещу израелски туристи на летище Сарафово. По този повод в писмо от Камарата на представителите на Съединените щати, подписано от 111 конгресмени, се казва: обръщаме се към вас в израз на нашата подкрепа по повод доклада ви за бомбания атентат в Бургас през 2012 година. Задълбоченото ви разследване дава солидна основа за по-нататъчни действия срещу Хизбула и ще се радваме да ви подкрепим в бъдещите ви стъпки. Българският доклад представлява неоспоримо доказателство, че Хизбула носи отговорност за атентата в Бургас. Разследването, големият обем доказателства и оперативна информация спомогнаха в решението на Съединените щати, Канада и Холандия да определят Хизбула като терористична организация. С радост очакваме да работим съвместно с вас и вашите партньори за засилване на взаимодействието между Съединените щати и Европейския съюз за предотвратяване на бъдещи терористични операции на Хизбула. За огромната си роля в разследването Цветан Цветанов получава и сертификат отличие от световната еврейска организация Хабад, в което се казва: вашата честна битка със световния тероризъм и вашето недвусмислено заявление, че военното крило на Хизбула е терористична организация, станаха достояние на цял свят и благодарение на вас бяха приети от Европейския съюз. Именно за това получавате нашето високо признание. Господин Цветанов, ако се върнем обаче преди 9 години, ден след атентата, и Израел и Великобритания казват, че зад атентата стои Иран. Традиционният враг на Израел. Колко лесно ви беше да наложите тази теза, която всъщност се оказва достоверната теза, че военното крило на Хизбула, тази прошиитска организация, която се бори за Южен Ливан, окупиран от Израел, че тя стои зад атентата. Нямаше ли натиск и върху правителството да се признае, че Иран е извършил атентата, за да може Израел да има повод да обяви нови военни действия? За всички беше ясно, че разследването се прави от българската прокуратура и от българските компетентни институции, но разбира се с подкрепата на цялата световна солидарност, която получавахме от структурите за сигурност. Аз мога да кажа, че е нямало политически натиск, който да бъде оказван, защото си спомням, когато ние трябваше да обявим позицията за военното крило на Хизбула, това стана на Консултативния съвет по национална сигурност при президента Плевнелиев на 5 февруари 2013 година. Но за да се стигне до него, ако се върне малко в кадрите, президентът Плевнелиев беше насрочил Консултативния съвет да бъде някъде в средата на януари месец, но тогава, когато проведохме ние разговори, аз му казах, че предстои съвет на министрите, по-добре е да видим каква е европейската подкрепа, която бихме получили за данните от разследването и след това вече да направим Консултативния съвет, за да бъдем с една европейска подкрепа в тази си позиция, която имаме. И тогава Плевнелиев се съгласи, отложи съвета за 5-ти. А това, което направих на съвета на министрите, индивидуално проведох разговори и обясних за разследването с Ханс Петър Фридрих. Това беше германският министър на вътрешни работи, защото те имаха малко по-резервирана позиция, с френския министър
И тук искам специално да подчертая сериозната подкрепа, която получихме от Великобритания с тогавашния вътрешния министър Тереза Мей, която беше изключително активна в подкрепата, която получавахме във всяко едно естество. Когато направих едно представяне на доказателствата по терористичния акт, всичките министри на вътрешните работи накрая потвърдиха и подкрепиха позицията на България, която на 5 февруари трябваше да бъде обявена. Това обаче, което си спомням от консултативния съвет, имаше много тежък политически дебат, когато трябваше да се обяви позицията, защото последните няколко дни преди Консултативния съвет имаше леко разколебаване от страна на президента Плевнелиев, леко разколебаване от страна на министър-председателя, а самият политически дебат, който се водеше, имаше много категорична позиция за необявяване на Хизбула, военното крило, като терористична организация, от БСП и от Атака. Просто казаха, че това би застрашило националната ни сигурност. Но когато съм си говорил с експерти по контратероризъм и директорът на Европол, не може да бъдеш като Щрауса, да си заровиш главата в пясъка и да смяташ, че няма проблеми и всичко това е нормално, което остава. И това, което на почивката направих, при разговорите, които направих и с премиера, и с президента, и външния министър Николай Младенов, тогава аз казах, че ние трябва да бъдем коректни към труда на всички тези, които участваха по това разследване. И страната ни трябва да има своята позиция, която да бъде ясно заявена. И тогава, всъщност, от всичко това, което се случи в Консултативния съвет, аз дори предложих, след като никой не смята, че трябва да обяви, защото беше редно президента да обяви тази позиция, аз казах, че по дневния ред нека президента да направи своето представяне и когато стане по точката за терористичния акт в Сарафово и позицията на българската страна, да дадат думата на мен. И аз тогава всъщност обявих военното крило на Хизбула и това, което имаме като предположения и това, което имаме като събрани доказателства. Но това, което сега можем да кажем от дистанция на времето, в момента Германия вече има решение, с което Хизбула, цялата организация, е обявена като терористична организация. Аз смятам, че вече е дошло времето, в което и страната ни трябва да бъде много по-активна, защото знам, че вече има няколко държави от великите сили, които също се произнесоха в тази посока и вече заявиха своята принципна позиция. Аз смятам, че Хизбула трябва да бъде обявена вече като терористична организация, а не само да се разделя на военното крило. И това трябва да бъде едно решение, което трябва да бъде взето не на политически популизъм, а в защита на националната сигурност на Европейския съюз и на България като това цяло. Го настоявате отдавна, но виждаме, че Европейския съюз не е склонен. Тоест, отделни държави обявяват Хизбула за терористична организация, което означава, че нейни членове нямат достъп до тези държави, до финансови институции и така нататък. Банки, разбира се, основно. Но самия Европейския съюз се въздържа и обявява за терористична организация само военното крило, но не и цялата Хизбула, която има и политическо крило. Ако погледнем реално, около 2 милиарда и половина евро е инвестирала Европейската комисия, Европейския съюз в Ливан и може би има малко и такъв някакъв политически елемент. Знаем, че Хизбула е част от управлението в Ливан. Знаем какви са политическите амбиции на местно, но същевременно и подкрепата, която се получава от Иран. Така че тук трябва да се взимат принципни решения, които са в интерес на сигурността на Европейския съюз и на Европейската демократична общност. От тази гледна точка смятам, че трябва да бъдем много по-последователни, а и ние самите преживяхме този ужас. И тук искам специално да изкажа за пореден път съболезнования на семейството на Мустафа Кьосеф, който шофьора в интерес на истината беше забравен от всички тези, които заявяваха, че не трябва да се изостава това семейство във времето. Никога не съм казвал какво сме правили, какво аз лично съм предприемал като действие, но аз и до ден днешен съм в контакт с семейство Кьосеви. И все пак какво правихте? Аз не бих искал да влизам в това, но съм помагал с това, което е възможно и това, което аз съм се обръщал към семейството, ако имат някаква необходимост да се подкрепят. Това са скромни хора от Родопите, да. Те са от община Якоруда. И това, което мога да кажа е, че радвам се, че дъщерята на Мустафа Кьосеф вече е студентка
и завърши успешно средното си образование. И в тази посока също така сме подкрепили семейството в тези трудни години, когато детето е трябвало да получи своето образование, за да може да има един добър хоризонт за перспектива и да може да гради своето самочувствие на това, че действително баща е загинал в един терористичен акт, но абсолютно никакво значение няма това за всеки един, който би трябвало да работи и да помага на това семейство. Къде поставяте това събитие във вашата политическа кариера? Ами с взимането на това решение, което беше за обявяването на военното крило на Хизбула, аз знаех, че това носи политически негатив от гледна точка на политическата ти кариера, която трябва да имаш. И тук за мен беше много странно, когато вече не бях министър на вътрешните работи и вече разследването беше в една много напреднала фаза за финализирането и подготовката на съответният обвинителен акт. Знаем, че при правителството на Орешарски се получи нещо, което беше много странно за всичките ни партньори и по-специално за американските ни, когато Вигенин като външен министър обяви, че всъщност Хизбула не стои за този терористичен акт и леко разсея всички тези неща, които ние правехме във времето от терористичния акт до момента, в който бях вице-премьер и министър на вътрешни работи. Тогавашният министър на вътрешни работи също имаше леко разколебаване, но след това мисля, че се коригираха доста бързо, след като имаха съответната корекция от страна на Европейския съюз и на нашите приятели и стратегически партньори от Израел и от Съединените щати, защото да правиш отстъпление, за да можеш да се превърнеш като щраус, да заровиш главата си в пясъка, смятам, че това не беше дълновидно и не беше с добра перспектива. Много благодаря за този разговор и за възможността да се върнем наистина през тези 9 години към всичко това, което се е случило, което, както казвате, трябва те първо да се случи като позиция на Европа. Благодаря и аз на Евроком за отделеното време и да се върнем в този период, защото не трябва да се забравят подобни терористични актове, които се случват на територията на страната или по света, защото никога не трябва да забравяме какво би могло да се случи и никога не трябва да забравяме това, което се е случило от тези, които извършват тероризъм, за да постигат определени други цели. Благодаря още веднъж. Благодаря. Това, уважаеми зрители, днешната ни среща завърши. Ще се видим отново идната събота, както обикновено в 7 вечерта по телевизия Евроком. А онези от вас, които сте изпуснали някои от епизодите или цяло предаване, нашата Facebook страница или YouTube канала ни са на ваше разположение.